играем Майнкрафт. Имаме още една изненада за вас. Така обръщаме. Не е това куче. Обръщаме се и малко се поглеждаме. Изненадата. Това е най-добрим приятел от градината. Теди, не ще играем с него. Чакай, имам подарък за тебе, бичките на човече. Да, между другото, докато аз тук се опитвам да правя неща, да ме клипове, той фарми цветя, които аз трябва да изхвърля някъде. Няма да ми хвърляш цветята. Взел съм ги с друг ги. Теодоре, не ми трябва цветя, спри. И аз ще ги ти. Аз нямам цветя. Не, аз събирам плясък. Така, хора, сега ще съберем малко дърво. Да, това понякога се случва. Ще се върнем, щом се върнем в сървъра. Така, хора, набрах малко тук 23 дърво. Вече, да, това не е много, но поне ще можем да имаме някакво дърво. Така, събираме. Така, добре. Теди, мисля, че вече е време да започваме да правим... Чакай. Искам да ти дам. Едно дърво, защото имам 3 стака необработено, бяло и още малко търси. Той наистина най-много мрази да му дам цветя. Ще убия. Ела тук овца. Ела тук бял козирог. Ела така. Доги, гонитос. Искам догито. Чакай, аз на тебе. Искам си цветята. Не може. Хора, се бегаме, защото ако ми даде цвете, ще се ядосам. Ето. Димтана няма. Няма да идвай. Чакай да си строим къща. Така, мисля, че вече е време да строим къща за първи епизод. Така... Вече имам 3 стака такова. Така, имаме достатъчно дърво. Сега идвай. В една ли ще сме? Не, ще построим отдел, няма са близко. Така. Аз не мога да бягам. Трябва да си бъркам да заспърчката. Така. Оп, ръка, не я видях. Не тук, не бягам. Трябва ми камък на мен. Ти какво мислиш на мен, ама къде виждаш камък? Аз никъде не виждам. Нито така. В момента камък. Но знаеш, че в момента ще умра, защото съм гладен. Трябва да сме наблизко до Теди, ако ни спре... Да, ще се върнем след малко. Хора, намерихме камък в пустинята, затова сега малко ще съберем камък. Не знам защо Теодор не събира, но явно е решил, че той мрази да започва с такава дървена кирка и да се хъби дървото, но той има предостатъчно дървото и че трябва да се направи. Да, си направих. В момента си направих такава кирка. Да, малко засичано, но това няма как да го променим. На мен ми трябва още 13 да се направя всичко, което аз имам нужда от него. От камък. Къде сега правим и тей? Вече имам 15. Какво правиш, бе? Връщам се. Долу има малка дупчица. И аз уже крафтим Трябва тейбъл. печка, мръдни, трябва печка. Че ще се направя поне легло.
Хора, така. Също Също направим една хубава каменна кюрка. Нямаш ли? Не, сега ще се направим. Бързо. Трябваше от тук някакво такова. Така, хора, ще се върнем след като сме набрали малко материали и вече започваме да строим къщата. Хора, познайте какво. Значи намерихме съкровище в... Просто се обикаляхме и в ето и там имаше чест. И най-доброто ми приятел Демек Теди намери карта на съкровище. А съкровището трябва да е точно ето тук. Той иска да ви каже няколко думи за него. Буквално ние си търсим място на къщата и буквално да. Марти ви разказа. Сега копай. Само че не знам на колко дълбоко и къде трябва да копаме. Аз никога не съм. Ето го! Къде? Оп. Къде го намеря? Не го тук. Я може да го видя. Мравиде! Не мога да чупя. Чакай, не мога да шо. И аз. Виж една мъка, много е гора. Местото е много е гора. Чакай, 2 на 2. Да, 2 на 2, аз ще ги разделя. Аз ще ги разделя. Една броня за мен, една за теб. Ето. Ето бе, раздели ги. Оставям ти едната. Ето, оставих ти 2 брони за тебе и другите неща са за тебе. Взел съм се само 2 брони, виж. Защото има още 2. Дай тихо. Аре, разделяме диамантите 2 на 2, нали? Да, ела тук да ги разделям. То как са... Хора, направо днеска сме на голяма печалба. Вместо да си намерим място за къщата, ние намерихме диаманти. Аз взема барута, ако ме ядоша да взривя къщата. Няма да ме взриви, защото аз ще левна и няма повече никога да играя с тебе, ама... Нека продължаваме в търсенето на къща. Така. Аз вече тази карта я хвърлям. Да, тя не трябва. Хора, аз мисля, че... Мисля, че ще е много добре да... сега да си търсим място за къща и да построим, защото вече имаме достатъчно неща. Но да. Отново ме изкара от играта, така че сега ще се върна кога. Защо не ме убия тази крава? Не знам, ама пак ме изкара. Този път ми го има омлета. Да ми би интернет с твоя да я слави и да се махна на омлета. Колко ще за кучо? Кучи! Чакай, кучи! Удари го! Помощ! Не се Помощ благодаря. с 2 диаманта, моля те! Добре, уби го. Ама аз так му влизам, тече. Не мога да го убия! Ще го убия, ама... Хора, включвам се да види много интересен момент, където те двата диаманта и се сражава с едно куче, защото бе да иска го е ударил. Да, искам да го нахраня, ама... Его е това. Хора, в момента братчето ми е разпилял нещата и защото кученцата, аз имам 2 кученца, Дара и Макс. Едното е женско, едното е мъжко, едното е на брат ми, другото е на... Да. И има една свираща топка. Има една дърпалка да дърпат. Девчалка. И коледни чорапки, хора, това е супер. Коледните чорапки са с мене, но да, даже и 2 огромни купички имат. Това е много хубаво, хора. Може в някой клип да ви покажа кучета. Даже след този може да кача. Само че в Майнкрафт... Хора, ние с Тети сега ще строим къща, но ще се върнем когато я построим, защото... Само да намерим място. Да, и защото времето много напредна. Ще ви я покажем, що ми я построим.
Така, хора, както виждате, ето го резултата. Ще има втори епизод с къщата на Теди, ще ви я покажа как е навън. Да, изкараме. И да, ще има и също така във втория епизод ще ви покажа и как моята къща отвътре и на Теди. Така че, бай. Може би утре ще има втори епизод.